Представяме ви BMW F06 650 Grand Coupe, пълен Energy пакет. Шампион, първо място в Япония през 2018 на Тунинг събор. Без аналог в цяла Европа. Изключително рядък екземпляр, по-малко от 100 бройки в световен мащаб. Автомобилът е с колекционерски вид и състояние, неразличимо от ново. Внос от Япония. Проект на Energy Complete Car изложбен автомобил, изцяло фейсов вид, адаптивни LED фарове, цялостна генерация Energy с клапан, дистанционно и карбонови накрайници. 21 цола джанти Energy Individual тип 4. Спортно окачване KW. Цветът е Сан Марино. Пробегът е 58 000 км. Разполагаме с пълна сервизна история, снимков материал от събития, от целият процес на изграждане и други публикувани статии за тази легендарна шестица, която излиза от луксозният Еверин гараж с всички подобрения, които са били нужни, за да спечели първо място на тюнинг събития в Япония през 2018 година. Брутален премиум автомобил, за който са се грижили като холивудска звезда. Предназначен е за хора, които не следват стандарти, а ги създават. Целият пакет с всички брони, прагове, спойлери, карбонови елементи, генерация, спортно окачване, боядисване, монтиране са на стойност около 30 000 евро без ДДС в Япония. Информация от официалният сайт. Основната дейност на тази шестица е била в това да се появява на подиума през по-голяма част от жизненият си цикъл, който е изключително скромен – 58 000 км. Състоянието на автомобила е излишно да се описва. Перфектен интериор, екстериор, механична част, окачване, спирачна система и така нататък. Неразличимо от ново. Може да бъде проверена по всички възможни начини, за които се сещате. Предназначена за абсолютни фенове на марката и хора, които искат да бъдат различни и забележими. Вероятността да срещнеш втора такава е почти нулева. Такива коли не се намират, те се чакат.